приятели, добре дошли на откриването на нашето мероприятие Отворени врати, което ще се проведе от 28 октомври до 1 ноември 2024 година в рамките на проекта Алеко Константинов 127 годишнина Средище на българщината в София. Този проект, реализиран с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2024, има за цел да съхрани и популяризира българската култура и идентичност. С дълбока благодарност и признателност обръщам към нашите партньори Сдружение Тракийско дружество Войвода Русислава, които ни предоставиха ценни експонати, част от колекцията, показваща силата на българския дух през вековете. Тази изложба не е просто архив от миналото, а жива история, която разказва за традиции, обичаи и национална гордост, съхранени и предавани през поколенията. Особено сме развълнувани да обявим, че на 30 октомври в рамките на Отворените врати от 10 до 12 часа генерал Нонка Матова ще им представи изданието, създадено специално по този проект. Тази книжка, озаглавена Алеко Константинов 127 годишнина Средище на българщината в град София, носи със себе си мъдростта на поколенията и предава на читателите духа на българщината и вдъхновението от миналото ни с интересни факти от създаването на самото читалище и историята на живота на великия писател и хуманист Алеко Константинов. За нас като фондация с любов към изоставените деца е чест да участваме в този вдъхновяващ проект. Съхраняването и предаването на българските традиции на младото поколение е мисия, която считаме за важна не само за нашата организация, но и за цялото общество. Тези отворени врати са шанс да припомним кои сме и да вдъхновим младите с духа на предците ни. Благодаря ви, че сте с нас днес. Нека тази седмица бъде време на размисъл и вдъхновение, време за възпитание на любов към българското. Вярваме, че заедно ще продължим да изграждаме една по-светла и по-добра България за всички деца, които ще носят пламъка на българщината напред. Добре дошли и се